Здравейте, ютубъри, аз съм Радо Проци, тук при мен са БГ Сашо. Кажи нещо. Здравей, аз съм БГ Сашо. А този тук е ФСА 101. Да. А пък това съм аз, Ана Дъра. И почваме оцеляване. Оцеляване, бе. Ами почваме на ново. Кафето на гръбни го е. Аз го взех, бе. Бягай, бе. Чакай ти да пиш. Си взема. Кой ми даде това на гръбни го е? И да, хора, това е моя сървър. Влизайте в този сървър, вижте. Например, Андро, снимаме. Само че Андро, Андро, снимаме. Нали Майни са, виждате? бе! И си смени гей мода. Нямаме моде. Аз взех много дърво, чакай да взема И стъкла. има всякакви ларпове. Да, например, вижте това стъкло, както ми е. Значи пише хард. И става на главата. Той е сложил пугини нашия пич. Ето Warp Survival. Аз си сложа Ми да, тук едно има... дърво. О, ма гъбе, как го пиша аз? Ето, рок-н-рол. Чакайте се. Аз съм с дъмоброните, преди как оцелявахме с тия брони. Как бе, махай ги. Я напишете нещо. Пишете нещо. Пишете... Взимайте си обикновени броня. Даже без никаква готово. броня. Така. Само с Iron броня. Ще сте от спауна. И аз съм на Warp Survival. Я Добре, аз чакайте идвам. само. Warp Ми да, това пак е мой чест. Опа, той не трябваше да ви го показвам. И да, хора, Тоест на Warp ама трябва да сложа табелки. Survival. Аз си взема лего. Survival. Аз съм там. Къде е? Аз съм при вас. И прави този портал тук, бе. Ала оставите го хората, които искат да ходят в Енда, да влизат и да играят с тях. Добре, позволено ли ни е поне флая? Не. Да не ти, бе. Чай не ми приемай. Аз съм преч при тебе. Кой номер е Iron Pickaxe-а? Iron кирката. Кой номер е? Ти да знам. Ама направи камък, бе. Кой, майко? Кой номер е Iron Pickaxe-а? Не знам, обаче номер 5 е дърво. Направи камък, бе, брат. Чакайте, хора, и сега ще ви Това ще няма удари. Да разбере, че съм е гъма. 257, тихо е. Удари ма, че съм е гъма. Удари ма, бе, Сашо. За какво удръж, бе? Едно. Бай. Човек, той има дъма меч. Не е честно. Ко правиш, бе? Не е честно. Аз оставям си го в ендър честа. Аз ще го опитам така. Ще го взема меча. А направи ли? Какво е това, бе? То не мога да отворя ендър И да, честа. хора, има Warp Jump. Супер е О, як. като е направо. Айде да снимаме, да минаваме сега Warp Jump, ако ще кажеш. Аре, Нали ще оцеляваме? Абе, брат, искаме да минаваме Warp Jump-а. аре, ще оцеляваме първо. Не, Но той е много лесен този джум, бе. не е За лесен. утра, човек. Ти си го минавал. Лесно ли ти е? Не, бе, това е много утра, бе. Еми да, това е целта. Оле, той е направил две. Тъпия скелет само ме пута, бе. Ако запусвам. Абе, запусвам с Аре, на Warp Survival идвайте всички. Speed. Това ми е фърка невидимо, бе. Това не е invisible. Ай, Speed. 6. Аз гледай са колко бързо ще го мина, брат. О, ма гъбе, ти отвари тъп писмота ни. 356. Така. О, аз минах.
И аз това го минах, ама после тама паднах. Гледай как ме бута, бе, братче. И 258. Шоп. Кажи, това бе, паса ида и това ипа. Шоп. Сега няма го казвам. Кога? Да. Бай. Как стигна там, бе? Мале, то пък къде стигна? Не бе, той аз стигам, ама ти отвари са най-гадните. И има зомбита, скелети. Ей, тия кученца моите са много добри. Не! Те са... Тия тъпи зомбита, ма стрелят. Гледай се как се прави. Аз с този лак не мога. Снимам с 9 FPS, брат. О, не, сега ми свършва спида. Айде, свършим спида. Гледай, това много гадно е. Това сафарито е най-гадното. Как си го направя? Аз знам как да го мина. Аз почти го минах. Свършва спид. Качаш. Оле, удари ма стрелай, ма изпрати. О, гъбе, това е бута. Бас. И зомбитата. Не стига да тръпче. И зомбитата джъмпват. И хора трябва да сложим мляко. Кучетата на Андро са гладни. Хилп! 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 Хилбе. Тия кучета, човек, махни. Шит, бе. Хора, изчакайте малко. Мляко ми трябва на мене. Милк. Бас. Хора, стигнах до края, вижте ма. Да, стигнал си ти. До края стигнах. Хора, сори за чита, ама трябва само да го оправя. Да паня. Само джъмпа Стигнали трябва да приятели от Xbox! То лети, жуе. Кой бе? Тук има една ръчка. О, Фарал, сляма вече. Мълчи, бе. И тук има дъма блокове. И аз ти си взема Искаш ли малко. да бана? Не. Аре, така. Ето вече ги махнах. Сега ще го минавам. О, шит! Не, бах му. Не, сигнах се. О, не, махам се. Аре на Warp Survival. Аз първо да събера малко камък. Намерих съндък. Приветна ли съм? Да ти кажа, този съндък е моя. Да, разчарваме. Само извинете хора, само да видя дали има такова. Сериозно, трябва да умра. Храна. Мале, ти Ти храна храна. си читваш, бе. Гледам дали има храна в моите честове. Аз си читнах, защото нямам никаква храна, брат. Аз само си Ме правя. оцеляваме, бе, просто. Добре, прибирам се. Само да си направя. И така хора от YouTube може и тук в равина да си направим къщичката. Хора, който иска да идва, намерих един много хубав равин. Много си прос. Къде взима айранкирката? И ми има фри айрон кирка, разбери. Къде? Warp. Survival. Аз събирам камък за печка. Аз имам камък за печка, имам и дърво. Нали то се взима от това в рейтове. Да. Даже аз имах и сложено такова за печка на спална. Нищо, като спра епизода ще такова. Оф, човек, тия кучета са много гадни. Това ми са пречката. О, айрон, бе. Да, бе. Аре, бе, какъв е този лар, бе?
Какво се прави? Масилак. Да бе, защото нали снимам и на хостера, ако му лаги и на другите лагят. На мен ми лаги. Ето го фри кирките, трябва да си ги взема, значи. Тук за сега ще ни е стачка. Да бе, само лопата и брадва ли си сложил, друго не си слагал, само Има и кирка. лопата. Ма къде? Там. Къде там бе? Има само две табелки. Допорни са да видиш, бе. Оставя. И там къде ли се взема кирки, миш тогава? Ще направим кирки, бе, мулъквай. Намерих още айран. Взимай. Намерих табелката. Взимах си две кирки. Така, ютубъри от YouTube. Аз бях Радо Прот с никнейм Anadr008. Идвайте, бе, рандомчета. Простати, аз имаха и тая букушкина от главата. Убийте го е. Ай, карамба. Аре, сега ще ги спра. Ще ме следят. Измъкна се. Чек, ще ги убия. Звяр! Ай, мама. Чек, убий ги тия кучета, бе. И заради вас, вие ще ми плащате 5 кученца. Аре. Те не го гонят. И махай си, сваляй си, само каска си остай. Тъпо зомби. А ние сега снимаме ли още? Андро! Ти кът ми се пречкаш. И така, хора, това беше от мене. Чао.